Въпрос номер 1. Най-лесният, започваме дати, години, как става. Добре съм. Добре, дай да пробваме с първия най-лесния въпрос. През коя година се създава България? 681 от крайно спорът. Така, знаеш при коя битка? Битката при? Битката при Онгала. При кой български владетел е бил първия златен век? При цар Симеон. Битката при Ахелой, коя година? 917. Страхотен, добре. Битката при Клокотница. Битката при Клокотница е 1230. Знаеш ли нещо за битката при Клокотница? Тя е водена от цар Иван Асен II. Добре, страхотно. Епирското деспотство. Владетел на епирското деспотство по това време е Теодор Комнин. Какво знаеш, през коя година България е освободена от византийско робство? 1185. Добре, страхотно. От кого е освободена? От Асен и Петър. Братите Асен и Петър. Те имат още един по-малък брат, трети. Кой е? Цар Калоян. Цар Калоян, така. А коя битка е най-известна на цар Калоян? Битката при Одрин. През коя година? 1205. Страхотно. Срещу кого? Срещу Латинската империя. Добре, малко повече можеш да ми разкажеш? При нея Латинската империя попада в засада и бива пленен император Балдуин I и бива убит в Търново. Така, то сега не е ясно дали убит или се подхлъзва и пада в река Янтра и умира. Знаеш през коя година падаме под византийско робство? 1018. Така, 1018. Битката при село Ключ. През коя година? 1014. Мале, ти си машина, бе, човек. Интересно ми е просто. Това е страхотно, даш много добър пример в момента на хората. Така, учете по история. Добре, един последен въпрос. Малко по-модерна българска история. През коя година избухва априлското въстание? 1876 на 20 април. Страхотно. Сега ако ми кажеш по нов стил, знаеш ли кога е? А по стар стил, извинявам се. Стар Май месец е, на 2 май. на 2 май. Добре, това не е. Добре. Кога България влиза в Европейския съюз, знаеш ли? 2007. Добре, на 1 януари 2007. Как се казваш ти, брат? Стивън. Стивън показва какво трябва реално да представлява знанието на едно колко годишно момче. На 17 години. 17 годишно момче какво знае и какво трябва да знае всяко 17 годишно момче. Браво, Стивън, нещо искаш да кажеш? Учете по история, това е много важно да знаете. Мерси, бе. Ай!